Обръщам се към Кобрат Полев и към по-малкия му брат Тервел Полев. 6 години съм тренирал джудо и 4 години и половина кикбокс и предизвиквам на 1-1 на ринга, е така мъжката, без залози. Аз залагам 1000 лея, че ще изям черните дърбове. Тук пивам малко. Ама не съм пиян, аз просто съм новия Васил Илиев. Вие се чуете съм. Вие, знаете, питайте в Пловдив за яйцето киряка. Ще ви изям черните дърбове, момчета. Може и в клетката да влезем. Там па сте мъртви. Ако влезете с чумен в клетката, ще ви щупа кръстовете. По-добре не. На бокс. Отиваме в зала в София. Аз ще я плата. Искам Арера Армеец. Христо Киряков срещу Кобрат Полев. Тежка, защото аз съм терца. 110 кг съм мускули майна и 10 кг сланина. 100 кг мускули, 10 кг сланина. Брат ти ще го направя да си бара ушите майна. С тия само десен прав. Аз съм обратен гард. Левичар съм. Просто според мен ще те убия майна. Кобрат Полев. Чао.